Добре дошли в Рим. Добре дошли в сърцето на вечния град. Преди да тръгнем, искам да направите само едно нещо. Завъртете се бавно на 360 градуса. Ще разберете защо римляните казват, че всички пътища водят към Рим, а в самия Рим почти всички важни пътища минават през площад Венеция. Пред вас е белият монумент на Виктор Емануил II. Отляво – старият дворец Венеция. Зад гърба ви започва търговската улица Вия дел Корсо. Вдясно се открива пътят към Римския форум и Колизеума. Само за няколко секунди погледът ви преминава през повече от 2000 години история. Малко история. До 19 век тук изобщо не е имало такъв просторен площад. На това място се издигал цял лабиринт от тесни средновековни улици, къщи, църкви и малки площади. След обединението на Италия през 1861 година, новата държава искала да покаже, че е силна, модерна и достойна наследница на древния Рим. Затова било взето смело решение. Голяма част от стария квартал била разрушена, за да се освободи място за огромния национален паметник, който виждате пред себе си. И до днес това решение разделя историците. Едни смятат, че Италия е получила великолепен символ на своето единство. Други казват, че е изгубила безценна част от стария Рим. Погледнете нагоре. Виждате ли белия мрамор? Той не е местен. Докаран е от кариерите в Карара. Същият мрамор, от който Микеланджело извайва своя прочут Давид. На слънце сградата почти свети. Именно за това римляните с типичното си чувство за хумор и дават няколко прякора. Най-популярните са пишещата машина, сватбената торта, комплектът бели зъби. Попитайте някой местен за Il Vittoriano и е много вероятно да се усмихне преди да ви отговори. Кой е Виктор Емануил II? До тогава Италия не е била една държава. Съществували отделни кралства, херцогства и територии, управлявани дори от Австрийската империя и папската държава. Виктор Емануил II става първият крал на обединена Италия. Затова и неговият конен паметник е толкова внушителен. Казват, че ако кухото тяло на бронзовия кон се отвори, вътре спокойно могат да седнат около 20 души около маса. И това не е легенда. По време на строежа, инженерите наистина организирали официална вечеря вътре в отливката на коня, за да покажат колко огромна е тя. Незнайният войн. Под статуята се намира гробът на незнайния войн. Тук гори вечен огън. Двама войници стоят на почетен караул денонощно, независимо дали е лято, зима, дъжд или жега. Ако случайно попаднете на смяната на караула, струва си да останете няколко минути. Тя е една от малките церемонии, които придават тържественост на това място. Малко политика. Обърнете се наляво към масивната кафеникава сграда. Това е Палаццо Венеция. От нейния балкон Бенито Мусолини произнася най-известните си речи между 1929 и 1943 година. Представете си площада, изпълнен с десетки хиляди хора. Няма автомобили, няма туристи с селфи стикове. Само знамена, униформи и мощен глас, който се разнася без модерни озвучителни системи. Тук историята не е само древноримска. Тук се е писала и историята на 20 век. Малката тайна. Повечето туристи гледат само огромния паметник. Но ако обърнете внимание на сградите около площада, ще забележите нещо странно. Няма две фасади, които да си приличат. Ренесанс, барок, средновековие, неокласицизъм. Всички тези стилове съществуват рамо до рамо. Рим не е град построен по план. Той прилича повече на книга, която всяко столетие е дописвало със собствен почерк. Фотосъвет. За най-хубавата снимка не заставайте точно пред паметника. Вървете няколко десетки метра по Вия дел Корсо и се обърнете назад. Оттам белият мрамор изпъква още по-силно на фона на синьото небе, а снимката обхваща и част от оживения площад. Съвет от гида. Не сядайте в първото кафене на площада. Цените тук са сред най-високите в историческия център. След 10 минути ще навлезем в по-малките улички, където кафето е също толкова добро, а атмосферата е много по-автентична.
Продължаваме. Сега поемаме по Вия дел Корсо. Докато вървим, си представете тази улица преди няколко века. Без автомобили, без светофари. Само прах, карети, търговци, благородници и коне, препускащи с пълна скорост по време на римския карнавал. За тях ще ви разкажа след няколко минути, кога достигнем до следващата спирка. След няколко крачки вече сме на Вия дел Корсо, една от най-известните улици в Италия. Днес виждате витрини на модни марки, кафенета и поток от туристи. Но ако можехме да се върнем от 400 до 500 години назад, гледката щеше да бъде съвсем различна. Нямаше да чуете шум от автомобили, щяхте да чувате тропот на конски копита, виковете на търговците и звъна на църковните камбани. Защо се казва Корсо? Думата Корсо означава бягане или набягване. Името не е случайно. В продължение на векове, точно по тази улица се организирало най-очакваното събитие на римския карнавал – набягването на свободно препускащи коне. Да, без жокеи. Конете били пускани от района на днешния Пяца дел Пополо и препускали почти километър и половина до Пяца Венеция. Хиляди хора изпълвали прозорците, балконите и покривите на сградите. Представете си тази улица като огромен стадион. Карнавалът. Римският карнавал бил шумен, пъстър и доста хаотичен. Освен конните надбягвания, имало маскирани шествия, музиканти, акробати и улични артисти. Най-богатите семейства наблюдавали всичко от балконите си. Обикновените римляни заемали местата си още преди изгрев слънце. Днес е трудно да си представим подобно събитие в центъра на голям европейски град. Погледнете сградите. Докато вървите, обърнете внимание на прозорците. На много места ще забележите зелени дървени капаци. Те не са само украса. През горещото римско лято именно те пазят къщите прохладни. Много от тях са на повече от 100 години и все още се използват. Малката подробност, която почти никой не забелязва. Погледнете настилката. Не е асфалт. Камъните се наричат сампиетрини. Те започват да се използват масово през 16 век. Изработени са от вулканичен базалт и са изключително здрави. Затова голяма част от историческия център на Рим и днес е настлан с тях. Ако се чудите защо куфарът ви така подскача по улиците, вече знаете причината. Главната търговска улица, Вия дел Корсо, винаги е била улица на търговията. Някога тук са продавали коприна, подправки, книги и бижута. Днес ще видите международни марки, но между тях все още се крият малки семейни магазини, съществуващи от поколения. Ако погледнете над модерните витрини, ще откриете истинския Рим, старите фасади, дървените капаци и малките балкони с цветя. Една римска тайна. Римляните рядко гледат нагоре. Туристите също. А точно там са скрити най-красивите детайли. Докато вървите, опитайте се поне веднъж да вдигнете поглед към втория или третия етаж. Ще видите гербове на благороднически фамилии, изящни балкони от ковано желязо и малки статуи на светци, поставени в ниши по фасадите. Това е град, който възнаграждава любопитните. Един навик на римляните. Ако сега ви се допие кафе, направете като местните. Влезте в бара, поръчайте едно еспресо, изпийте го прави на бара за минута-две и продължете. За италянеца кафето не е дълга почивка. То е кратък ритуал, който се повтаря няколко пъти на ден. Фотосъвет. След няколко минути се обърнете назад към Пяца Венеция. От тук белият Виториано изглежда като светъл фар в края на улицата. Това е една от най-хубавите перспективи по целия маршрут. Следващата спирка. След малко ще свием надясно към една от най-красивите закрити галерии в Рим – галерия Алберто Сорди. Повечето туристи просто я подминават, а ние ще влезем за няколко минути, защото тя крие история, която малцина познават. След като вървяхме по една от най-оживените улици на Рим, сега ще направим малко отклонение. Повечето туристи бързат към фонтана ди Треви и дори не забелязват две места, които са буквално на няколко крачки едно от друго.
А това е жалко. Защото тук виждаме нещо много характерно за Рим. Древността и модерният живот не са разделени. Те живеят един до друг. На едно място ще видим елегантна галерия от началото на 20 век, а само на няколко метра – останките от храм на почти 2000 години. Галерия Алберто Сорди, Римската дневна. Влизаме за кратко в една от най-красивите исторически галерии на града. Когато я видите отвътре, вероятно първо ще погледнете нагоре. Причината е великолепният стъклен покрив. Светлината влиза от високо и превръща мястото в нещо средно между търговски център и аристократичен дворец. Малко история, галерията е открита през 1922 година. Първоначално носи името Галерия Колона, защото се намира близо до Пяца Колона. По-късно е преименувана на Галерия Алберто Сорди в чест на един от най-обичаните италиански актьори. Кой е Алберто Сорди? Ако попитате италианец за него, вероятно ще получите усмивка. Той не е просто актьор. Той е човекът, който десетилетия наред показва характера на обикновения римлянин, с неговия хумор, хитрост, слабости и чар. В неговите филми римлянинът често е малко мързелив, малко хитър, но винаги симпатичен. Затова името му е дадено на място, което самите римляни възприемат като част от градския живот. Погледнете детайлите. Обърнете внимание на мраморните подове, декоративните арки, металната конструкция на покрива, часовника в централната част. Това е архитектура от времето, когато обществените пространства са били създавани не само да бъдат полезни, а и красиви. Днес много търговски центрове са направени така, че хората да купуват и да излизат. Тук идеята е била друга. Хората да се срещат, да разговарят и да прекарват време. Малък гидовски трик, спрете за момент в центъра. Погледнете нагоре. После си представете същото място преди 100 години. Дами с шапки, господа с костюми, писатели, политици и артисти, които се разхождат между магазините. Рим винаги е бил сцена. Продължаваме само няколко метра. Излизаме от галерията и пред нас се появява нещо изненадващо. Няколко огромни антични колони. Може би ще си кажете, какво правят тези римски колони насред модерния град? Това е следващата ни спирка. Темпио ди Адриано, храмът на император Адриан. Рим не унищожава миналото си. Той го вгражда. Това е една от най-характерните гледки в Рим. Пред нас са останките от храм, построен около 145 година след Христа. Почти 2000 години история стоят между автомобилите, магазините и кафенетата. Император Адриан е един от най-интересните римски императори. Той не е бил типичният завоевател. Докато други императори мечтаят да разширяват границите, Адриан обикаля огромната империя и укрепва вече завладеното. Най-известният символ на неговото управление е Адриановият вал в Британия. Как е изглеждал храмът? Представете си редица от огромни коринтски колони. Зад тях масивна мраморна стена. Вътре статуя на самия император, обожествен след смъртта си. Римляните не са строели просто красиви сгради. Архитектурата е била начин да покажат: тук е Рим, тук е властта. Любопитен факт. Много от античните сгради в Рим не са запазени като руини, защото през средновековието хората са ги използвали повторно. Мраморът бил ценен, колоните били ценни, каменните блокове били ценни. Много антични сгради просто били разглобени и превърнати в нови. Но този храм има късмет. Останала е част от величието му. Фотосъвет. Застанете така, че да попаднат в един кадър античните колони, модерната улица, хората, които минават покрай тях. Това е един от най-римските кадри. 2000 години история, случващи се едновременно. Малка пауза за размисъл. До този момент сме видели 19 век – Виториано, 20 век – галерия Алберто Сорди, 2 век – храмът на Адриан. Само за няколко минути сме преминали през 3 различни епохи. И точно това е магията на Рим. Следващата спирка продължаваме към Пяца Колона. Там ще се срещнем с един от най-впечатляващите разкази в камък на античността – колоната на император Марк Аврелий.
Ще видим как римляните са разказвали история преди да съществуват филми, книги за масово разпространение и телевизия. Добре дошли на Пяца Колона. След като оставихме зад гърба си храма на Адриан, продължаваме само няколко минути пеша и достигаме един от най-елегантните площади в централната част на Рим. Пред нас е Пяца Колона. На пръв поглед това изглежда като типичен красив римски площад. Но ако се вгледаме внимателно, ще открием нещо много по-интересно. Тук се срещат три различни Рима. Римът на императорите, Римът на папите, съвременният политически Рим, колоната на Марк Аврелий. В центъра на площада се издига огромна мраморна колона. Тя е построена между 180 и 193 година след Христа, преди почти 1900 години. Посветена е на император Марк Аврелий. Може би сте чували името му не като владетел, а като философ. Той е авторът на Прочутите размишления, книга, която и днес се чете от хора, интересуващи се от стоицизъм и лична дисциплина. Погледнете нагоре, колоната е висока около 30 метра, но най-интересното не е височината, а това, което е издълбано върху нея. Около колоната върви спираловиден релеф. Ако можехме да го разгънем като лента, той би бил дълъг над 100 метра. Пред нас е един от първите исторически филми в света. Само че вместо екран имаме мрамор. Древноримският комикс. Представете си, че сте обикновен римлянин преди 1800 години. Не можете да четете, нямате книги, нямате телевизия, но идвате на този площад и гледате колоната. Тя ви разказва къде е воювал императорът, как армията е преминала реки, как са изглеждали враговете, как римските войници са побеждавали. Това е била официалната история, разказана на всички. Войните на Марк Аврелий релефите показват войните срещу германските племена по границите на империята. Една от най-известните сцени е така нареченото чудо с дъжда. Според легендата, римската армия била обкръжена и обречена. Тогава внезапно започнал силен дъжд, който спасил войниците от жажда. Римляните го приписали на боговете. По-късно християнските автори го свързват с молитвата на християнски войници в армията. Както често се случва в Рим, една история има няколко версии. А сега една малка загадка. Ако се вгледате внимателно, ще забележите нещо. Колоната изглежда много подобна на колоната на Траян, която се намира близо до Римския форум. Но има разлика. На колоната на Траян фигурите са по-реалистични и спокойни. На колоната на Марк Аврелий лицата са по-драматични, сцените са по-напрегнати. Това отразява промяната в самата Римска империя. Времето на увереното завоевание постепенно отстъпва място на време на кризи и постоянни войни. Палацо Чиджи – властта днес. Сега обърнете внимание на голямата сграда от едната страна на площада. Това е Палацо Чиги. Днес тук се намира седалището на италианското правителство. Трудно е да се намери по-символично място. Преди 1900 години тук се е прославяла властта на императорите. Днес тук се вземат решенията на съвременна Италия. Малко любопитство. Когато италианският министър-председател трябва да обяви важно решение, често това става именно от този дворец. Така мястото продължава ролята си. От център на империята към център на държавата. Палацо Монтечиторио. Ако погледнете в страни, ще видите друга важна сграда – Палацо Монтечиторио. Там заседава италианската камара на депутатите. Така в рамките на няколко минути виждаме античен императорски Рим, правителството, парламента. Историята и политиката буквално стоят една до друга. Римска подробност, площадът носи името си от колоната, но думата колона на италиански означава просто колона. Тоест римляните казват: отивам на площада с колоната. Представете си град с толкова много история, че една единствена колона е достатъчна, за да даде име на цял площад. Фотосъвет. Най-добрата снимка не е точно под колоната. Застанете откъм страната на Вия дел Корсо, така че в кадъра да попаднат колоната на Марк Аврелий, фасадите на площада, движението на съвременния Рим. Това е снимка, която показва най-добре идеята на този град. Древността не е музей, тя е част от ежедневието. Малка пауза, като римлянин.
Ако имате нужда от кафе, тук вече сме на добро място. Не бързайте. В Рим кафето не е просто напитка. То е момент, в който човек спира за минута и наблюдава града. Следващата спирка. Продължаваме към една от най-известните забележителности на планетата. След няколко минути тесните улички ще ни отведат до място, което не се появява постепенно. То просто изведнъж се разкрива пред вас. Фонтан ди Треви. И там ще говорим за легенди, кино, любов, монети и една от най-красивите сцени в историята на Рим. Продължаваме от Пяца Колона по малките улици към Треви. Докато вървим, има нещо интересно. Фонтан ди Треви не се вижда отдалеч. Няма голям площад, който постепенно да го разкрие. Няма дълъг булевард, който да ви подготви. Рим е направил нещо много хитро. Скрива го. Вървите между тесни улички, чувате шум от хора, усещате влагата от водата. И изведнъж пред вас се появява огромната бяла мраморна сцена. Точно този момент е част от магията. Какво означава името Треви? Името идва от Тревие – 3 пътя. На това място в древността се срещали 3 улици. Но има и по-дълбока история. Фонтанът е свързан с един от най-важните ресурси за древния Рим – водата. Римската цивилизация не е била велика само заради армиите си. Тя е била велика заради инженерството. Водата, която идва от древността, фонтанът, е крайна точка на древния акведукт Аква Вирго. Този акведукт е построен през 19-та година преди Христа по времето на император Август. Легендата разказва, че младо момиче показало на римските войници мястото на извора. Затова водата получила името Девствената вода. Но зад легендата стои нещо по-впечатляващо. Римляните са построили система, която е доставяла чиста вода на града преди повече от 2000 години. Фонтанът, който виждаме днес, днешният фонтан, е построен през 18 век. Проектът е на архитекта Никола Салви и е завършен през 1762 година. Но зад красивата фасада стои една голяма римска идея. Водата не трябва просто да бъде полезна. Тя трябва да бъде спектакъл. Погледнете центъра, в средата виждате фигурата на океан. Много хора го наричат неправилно Нептун. Но това не е Нептун. Океан е древното божество на огромната водна стихия. Той стои върху колесница, теглена от морски коне. Двата коня, два характера. Обърнете внимание на животните. Единият кон е спокоен, другият е буен. Това не е случайно. Те символизират двете лица на морето – спокойно и предвидимо, опасно и разрушително. Римляните са разбирали много добре тази двойственост. Морето носи богатство, но и опасност. Фасадата като театрална сцена, фонтанът е построен като театър. Арката зад него прилича на сцена. Скулпторите са като актьори. Водата е движението. Идеята на барока е проста. Човекът да не бъде просто зрител. Той трябва да бъде част от спектакъла. Легендата с монетата. Това е ритуал, който почти всеки посетител прави. Застанете с гръб към фонтана. Хвърлете монетата през лявото рамо с дясната ръка. Според легендата, една монета ще се върнете в Рим. 2 монети ще срещнете любов. 3 монети ще се ожените. А какво става с парите? Това е една от най-хубавите истории на Рим. Всяка година във фонтана се събират огромни количества монети. Те не остават за туристическа атракция. Парите се използват за социални дейности и подпомагане на хора в нужда. Така един малък туристически ритуал се превръща в реална помощ. Фонтанът и киното. Има един филм, който завинаги променя историята на това място. Ла Долче Вита на Федерико Фелини. Сцената с Анита Екберг и Марчело Мастрояни превръща фонтана в световен символ. След този филм Треви вече не е просто римска забележителност. Той става образ на мечтата за красивия, свободен, малко хаотичен живот. Една пикантна история. През вековете около фонтана са се случвали много повече човешки истории, отколкото можем да си представим. Тук хора са правили предложения за брак. Тук са се срещали тайни любовници. Тук художници са търсили вдъхновение. Тук туристи са плакали от радост, защото най-накрая са стигнали до Рим. Може би за това мястото има особена енергия. То не е просто паметник. То е място на лични спомени. Фотосъвет от гида. Не снимайте само фронтално.
Направете 3 снимки. Първа. Отдолу нагоре, за да усетите мащаба. Второ. Отстрани, за да видите връзката между скулптурите и водата. Трето. С хората около фонтана, защото Треви без хора не е истинският Треви. Малка римска пауза. Около фонтана потърсете малките обществени чешми, насони. Можете спокойно да напълните бутилка. Това е една от най-хубавите традиции на Рим. Градът ви дава вода безплатно, както го прави от векове. Един съвет за преживяването. Не стойте само 2 минути за снимка. Направете нещо много неримско за турист. Спрете. Седнете, ако намерите място. Погледайте. Чуйте водата. Наблюдавайте хората. Рим не се запомня само с това, което сте снимали. Запомня се с моментите, в които сте спрели. Следващата спирка оставяме шумния Треви и тръгваме към една от най-великите сгради, създавани някога от човека. След няколко минути ще стигнем до Пантеона, мястото, където древните римляни са се опитали да построят небето върху земята. Оставяме зад гърба си шумния фонтан ди Треви. Продължаваме по тесните римски улици. Докато вървим, може би ще забележите нещо типично за Рим. Улиците не са прави. Те се извиват. Сградите сякаш са построени една върху друга. Това не е недостатък. Това е резултатът от град, който е живял повече от 2000 години. И изведнъж пред нас се отваря Пяца де ла Ротонда. В центъра на площада стои фонтанът, а зад него – Пантеонът. Първата реакция на почти всеки човек е една и съща. Това наистина ли е толкова старо? Да. Какво означава Пантеон? Името идва от гръцките думи. Пан, всичко теос, Бог, т.е. храм на всички богове. Първоначално това е било място, посветено на римските божества. Но сградата, която виждаме днес, не е първата. Историята започва с един надпис. Погледнете фронтона над входа. Там пише m.agrippa.l.f.cos.tertium.fecit. Това означава: Марк Агрипа, син на Луций, консул за 3 път, построи това. Марк Агрипа бил близък приятел и зет на император Август. Той построил първия пантеон около 27 година преди Христа, но сградата изгоряла. След това била построена отново. После пак била унищожена от пожар. Император Адриан, човекът зад чудото. Сегашният пантеон е построен по времето на император Адриан около 120 до 125 година след Христа. И тук има един интересен момент. Адриан бил не само владетел. Той бил човек на културата. Пътувал много. Интересувал се от архитектура, философия и изкуство. И точно при него Рим достига един от най-високите си моменти – малката загадка на пантеона. Ако Адриан е построил сградата, защо неговото име не е написано никъде? Защо остава надписът на Агрипа? Историците смятат, че Адриан умишлено запазва стария надпис. Това е било уважение към традицията. Римляните са разбирали силата на миналото. Сега погледнете купола. Това е моментът, заради който милиони хора идват тук. Вдигнете глава. Куполът изглежда прост, но зад тази простота стои невероятна инженерна идея. Диаметърът му е около 43 метра и височината от пода до върха е също около 43 метра. Тоест, вътре може да се побере идеална сфера. Древните архитекти са създали пространство, което изглежда като съвършена геометрия. Окулуса – окото към небето. В центъра на купола има кръгъл отвор. Нарича се окулус. Диаметърът му е почти 9 метра. Няма стъкло, няма покритие. Това е единственият източник на естествена светлина. Когато слънцето се движи, светлинният лъч бавно преминава по стените. Все едно времето е превърнато в движение на светлина. Но какво става, когато вали? Това е един от най-честите въпроси. Да, дъждът влиза вътре. Но римляните са помислили за всичко. Подът е леко наклонен. Има малки отвори за оттичане на водата. Преди почти 2000 години. Тайните на бетона. Една от причините пантеонът да оцелее е римският бетон. Но той не е като съвременния. Римляните използвали смес от вар, вулканична пепел и камъни. В долната част на купола материалът е по-тежък. Колкото по-нагоре се издига куполът, толкова по-леки стават материалите.
В най-горната част дори използвали вулканична пемза. Те буквално олекотили небето над главите си. Рафаело, човекът, който избрал Пантеона за вечен дом. Вътре се намира гробът на един от най-великите художници на Ренесанса – Рафаело. Той умира млад, само на 37 години. Смъртта му потриса Рим. Папата, художници и аристократи го оплакват. Погребват го тук, сред императорите и героите на Рим. На неговия саркофаг е написан текст. Тук лежи Рафаело. Докато живееше, природата се страхуваше да не бъде победена от него. Когато умря, тя се страхуваше да умре заедно с него. От храм към църква. През 7 век Пантеонът е превърнат в християнска църква – Санта Мария ад Мартирес. Това е една от причините сградата да бъде запазена. Много антични храмове били разрушени или използвани като каменни кариери. Пантеонът получил нов живот. Пикантна история. Папите и бронзът. През 17 век папа Урбан VIII нарежда бронзът от античния портик да бъде свален. Той е използван за други проекти, включително за балдахина в базиликата Свети Петър. Римляните не били доволни. Родила се известната фраза «Quod non fecerunt barbari» – «Барберини фечерунт». Това, което не направиха варварите, направиха барберини. Игра на думи с фамилията на папата. Фотосъвет. Най-добрата снимка не е само фасадата. Направете 3 кадъра. Първи. От площада, за да усетите мащаба. Втора. От портала с колоните отпред. Трета. Отвътре нагоре, куполът и околусът. Третата снимка е тази, която ще ви връща към усещането от мястото. Римски момент. След Пантеона не бързайте веднага към следващата спирка. Пиаца дела Ротонда е едно от местата, където трябва просто да поседите. Поръчайте кафе. Погледайте хората. Тук Рим показва истинското си лице, не като музей, а като град, в който историята продължава да живее. Следващата спирка оставяме Великия Пантеон и продължаваме към една по-малка, но изключително важна спирка. Оставяме зад гърба си величествения Пантеон. След няколко минути ходене по тихите римски улички стигаме до малък площад. Пред нас е Сан Луиджи дей Франчези, църква, която на пръв поглед не изглежда впечатляващо. Няма огромния мащаб на базиликите, няма славата на Пантеона. Много туристи дори я подминават. И това е тяхната грешка, защото за тези врати се намира едно от най-ценните художествени съкровища на Рим. Защо на французите? Името означава Свети Луи на французите. Църквата е построена като национална църква на френската общност в Рим. В продължение на векове тук са идвали френски дипломати, художници, крале и поклонници. Погледнете фасадата. Виждате френски кралски символи и препратки към френската монархия. И сега идва моментът за Караваджо, влизаме вътре. Вляво се намира Параклисът, Капела Контарели. Тук има 3 картини. Само 3. Но те са достатъчни, за да променят историята на изкуството. Това са творби на Микеланджело Меризи, да Караваджо. Кой е Караваджо? Караваджо е роден през 1571 година в Милано. Името му идва от малкото градче Караваджо, откъдето е семейството му. Той пристига в Рим като млад художник, без особено влияние, но много бързо става известен, не защото следва правилата, а защото ги нарушава. Новият начин да рисуваш. Преди Караваджо много художници представят религиозните сцени идеализирано. Светците са красиви, чисти, почти нереални. Караваджо прави обратното. Той взима хора от улицата, с обикновени лица, с бръчки, с мръсни крака, с човешки емоции и ги поставя в свещени сцени. Това шокира хората, но именно за това картините му изглеждат живи. 3 картини в Параклиса. Първа. Призоваването на Свети Матей. Погледнете сцената. Исус посочва към Матей. Най-впечатляващото е светлината. Тя идва от неизвестен източник, като лъч, който влиза от друг свят. Но погледнете хората около масата. Те изглеждат като обикновени римляни, седнали в таверна. Караваджо казва: божественото може да се случи и сред обикновените хора. Втора. Свети Матей и ангелът. Тази картина има интересна история.
Първата версия била отхвърлена. Защо? Защото Караваджо представил светеца твърде човешки. Матей изглеждал като необразован старец, а ангелът бил прекалено близък и земен. Църквата искала повече достоинство. Караваджо нарисувал нова версия. Трето. Мъченичеството на Свети Матей. Тук виждаме хаос, страх, движение. Никой не изглежда като позиращ модел. Всичко се случва в момента. Това е кино преди киното. Светлината на Караваджо. Ако има една дума свързана с него, тя е светлосенки. Италианците я наричат chiaroscuro. Тъмнината не е просто фон. Тя е част от разказа. Светлината избира човека. Тя показва момента на промяната. Пикантната история, геният и престъпникът. Тук идва другото лице на Караваджо. Той бил човек с изключителен талант и изключително труден характер. Носел оръжие, участвал в сбивания, живеел бурно. През 1606 година след конфликт убива човек по време на дуел. Осъден е и трябва да избяга от Рим. Бягството. След убийството животът му се превръща в бягство. Отива в Неапол, после Малта, после Сицилия. Продължава да рисува, но мечтае за едно – помилване и завръщане в Рим. И точно когато изглежда, че ще получи прошка, умира през 1610 година. Само на 38 години. Един парадокс: Караваджо прекарва живота си в конфликт с закона, но картините му показват дълбоко разбиране за човешката слабост. Той не рисува свети хора като недостижими. Показва, че светостта може да се появи сред обикновени, несъвършени хора. Може би точно за това и днес изглеждат толкова модерни. Фотосъвет. Ако влезете в църквата, не бързайте, седнете за момент. Оставете очите си да свикнат с по-слабата светлина. Картините на Караваджо не се виждат веднага. Те се разкриват постепенно. Малка пауза след Караваджо. Излезте от църквата и погледнете малкия площад. Това е момент за осъзнаване. Преди 10 минути гледахме купола на Пантеона, върха на инженерния гений. Сега гледаме 3 картини, върха на човешката емоция. Рим събира и двете. Следващата спирка остават ни последните крачки до финала на маршрута. Ще минем през тихите улички около площад Навона и ще стигнем до място, което някога е било арена за 30 000 зрители. Днес там се пият кафета, рисуват художници и звучи музика. Следва Пяцца Навона, древният стадион, превърнат в най-красивия бароков площад на Рим. Излизаме от малките улички около Сан Луиджи деи Франчези. Още не виждаме площада. Чуваме го. Музика, гласове, смях, шум от чаши в кафенетата. Изведнъж пространството се отваря пред нас. Пред очите ни се появява един от най-красивите площади в света – Пяцца Навона. Първото, което прави впечатление, е необичайната му форма. Той не е правоъгълен като повечето площади. Издължен е, овален. И това не е случайно. Преди площадът е бил стадион, под камъните, по които вървим, се крие древен Рим. Тук се е намирал Стадио ди Домициано, стадионът на император Домициан, построен около от 85 до 86 година след Христа. На него са се провеждали атлетически състезания, бягания, борба, хвърляне на диск, други гръцки спортове. Можел е да побере около 30 000 зрители. Опитайте се да си представите. Застанете в средата на площада. Сега си представете, че вместо кафенета виждате мраморни трибуни. Вместо художници – атлети. Вместо туристи – римляни, които крещят имената на своите любимци. Мястото не е било просто спортно съоръжение. То е било място за емоции. Точно както стадионите днес. Откъде идва името Навона? Тук има малка загадка. Смята се, че името идва от латинското «инагон». То означава място за състезания. С времето изразът се променя. «Инагоне стрелка, нагоне стрелка Навона». Тоест, дори името на площада пази спомена за древния стадион. Бароковият Рим идва тук. Днешният облик на Пяцца Навона се оформя през 17 век. Това е времето на барока. Папите искат да покажат не само религиозна сила, но и красота, театралност и величие.
И за тази задача избират двама гении – Джан Лоренцо Бернини, Франческо Боромини. И тук започва една от най-известните истории за съперничество в Рим. Фонтанът на четирите реки, шедьовърът на Бернини. В центъра на площада стои фонтанът. Фонтана Дей Кватро Фиуми, създаден от Бернини през 1651 година. В центъра се издига обелиск. Около него са представени 4 огромни фигури. Те символизират 4-те големи реки на познатия тогава свят. Нил, Африка Ганг, Азия Дунав, Европа, Рио де ла Плата, Америка. Погледнете детайлите. Това не са просто статуи на реки. Бернини ги превръща в характери. Дунав представя Европа, стабилен и силен. Ганг държи гребло, символ на плаването. Рио де ла Плата изглежда изненадан от нещо, а Нил е с покрита глава. Защо? Защото по времето на Бернини изворът на Нил все още не бил известен. Най-известната римска легенда. Сега погледнете към църквата срещу фонтана. Сант Агнезе ин Агоне. Тя е свързана с архитекта Боромини. А Бернини и Боромини били съперници. Легендата разказва, че статуята на Рио де ла Плата вдига ръка, сякаш се страхува. Тази църква ще падне. А Нил покрива лицето си, защото не иска да я гледа. Историята е прекрасна, но има един проблем. Фонтанът е завършен преди фасадата на църквата, т.е. статуите не могат да реагират на нещо, което още не съществува. Но това няма значение. В Рим някои легенди са толкова хубави, че остават живи. Сант'Агнеса и Нагоне. Погледнете фасадата. Това е едно от големите произведения на Боромини. И тук виждаме разликата между двамата гении. Бернини обича движение, театър и емоция. Боромини е по-драматичен, по-математичен, по-загадъчен. Тяхното съперничество създава едни от най-красивите места в Рим. Другите два фонтана площадът има още два фонтана. Фонтана дел Моро в южната част. Първоначално е проектиран от Джакомо де ла Порта, а по-късно Бернини добавя фигурата на Мавъра. Фонтана дел Нетуно в северната част, посветен на бог Нептун. Днес около него често има художници и улични изпълнители. Пияца Навона днес. Това е място, където римляните живеят. Не просто място за снимки. Сутрин – кафета, пазари, разходки. Следобед – художници, музиканти, туристи. Вечер – светлини, разговори, аперитиви. Площадът сменя лицето си през целия ден. Една малка тайна. Погледнете прозорците около площада. Представете си, че някои от тези сгради са били домове на аристократични семейства. За тях този площад е бил не просто красиво място. Той е бил тяхната сцена. Да имаш прозорец към пяца Навона е било като днес някой да има апартамент с изглед към най-известния площад в света. Фотосъвет от гида. Направете снимки в 3 момента. Първи. От единия край на площада, за да усетите формата на древния стадион. Втори. Срещу фонтана на 4-те реки. Това е класическият кадър. Трети. Вечер. Ако имате възможност, върнете се тука след залез. Тогава пяца Навона става съвсем различно място. Финал на разходката. Тук е идеалният момент да спрете. Не търсете веднага следващата забележителност. Седнете. Поръчайте нещо. Наблюдавайте. Защото след 2,5 часа сме преминали през императорски Рим, Ренесанса, барока, киното, политическата история, човешките истории. Но най-важното, видяхме, че Рим не е музей. Рим е град, който продължава да живее върху собствената си история.